Ето това е заредената така наречена камера по системата аноксия. Идеята на процеса, който се осъществява, е да се създаде анаеробна среда посредством изтеглянето на кислорода от камерата и въвеждането на азот. Този процес продължава в рамките на около 4 седмици. Ето тук е показана работната диаграма на самия процес, който се осъществява. Камерата се затваря херметически. Виждате, че книгите са наредени максимално плътно. Това, което е важно да отбележа, че няма проблем тук да бъдат и книги, които са в добро физическо здраве, към които се извършва превантивна обработка, и такива, които са увредени или както ние ги наричаме болни. Защото тази анаеробна среда създава максимални условия, буквално на 100%, за унищожаване на всички микроорганизми, за чието съществуване е необходим кислород. Максимално плътно се нарежда камерата, азота осигурява възможността за дехидратация на микроорганизмите и по този начин книгите са готови за един период от време, в който ние да бъдем спокойни, че те вече са превантивно обработени. Междувременно, докато книгите се обработват в камерата по системата аноксия, се обработват и стелажите и хранилищата, в които те се съхраняват. Там отново прилагаме един екологичен подход, който е свързан с използване на етерични масла. Използваме спиртен раствор с чаяно масло, който се обработват стелажите, рафтовете, стените и подовете, който има изключително висок процент на антибактериално действие, и по този начин обработени и пространствата, и документите. Ние работим вече втора година. Всеки месец обработваме документи, така бих могла да посоча ориентировачно около 200 000 документа, които са обработени. На въпроса какъв е броя на документите, които може да поема камерата, не бих се ангажирала с конкретен отговор, защото обемите са различни, но кубатурата на камерата е 3,5 кубически метра. И това дава възможност, рафтовете също са мобилни и дават възможност за преподреждане в зависимост от видовете документи, които обработваме. Това е евтин процес, екологично чист, още веднъж повтарям. И другото, което също е така достойно за наша българска гордост, е, че е разработка на българин, който дълги години е живял и работил в чужбина, и сега изработи тази камера и продължава да работи във всички точки на света. Имате ли въпроси? Мога да попитам, непрекъснат режим на работа ли е? Да. Няма нужда от почивка. Да, в момента, в който отворим камерата след този цикъл 4 седмичен, освобождаваме тези книги и веднага зареждаме се с други. И аз имам въпрос. Качеството на хартията има ли някакво значение по отношение на... Не е задължително, не. По никакъв начин не влияе, примерно, негативно върху периодичните издания, които са с много висока киселинност. Вероятно, това имате предвид. Не. Но тази камера позволява в нея да се обработва не само документи на хартиен носител. Може да се обработват и тъкани. В дъното на коридора е костюма на Борис Христов от Борис Годунов. Него също го обработихме. С огромно притеснение бяхме, защото той е ръчно рисуван, но за наша радост много добре премина през този процес, няма никакви поражения. Това е естествена материя, която няма как по друг начин да бъде поддържана. Да. Скоро обработихме и документи на Българско национално радио, които бяха наводнени миналата година, от наводненията бяха повредени. Така че, да,
Да, това го направихме на добра воля, просто като колеги, на които да помогнем за този процес. Доста е голям обема, който е съобразен максимално с пространството, с което разполагаме. Отзад може да видите, ето ги индикаторите за влажност и за температура, които ежедневно се следят. А тук отзад, ако минете, ще видите 4-те бутилки азот, които се монтират. Сега мислим от следващия месец да сложим генератор, който, генератор за азот, за да не ги пренасеме. Да. Малко да усъвършенстваме процеса и да го облегчим.